na kami. Papakita kami sa kasil. Dan-dan-dan! Kamayin, magagalit sa iyo. Tantararan ka pa dyan. Nandito ko na kami sa kasil ni Dracula. Nakakaingal pala. Thank you.
ce am să să intre pe singură. Стоиште тука последно неколку думи, ќе кажем. Стајата на тајното стоиште било е тајно, најмалку сега на вратата е написано Secret Staircase, което не го прави много тајно. Но е написано да знаете, че в миналото е било такова. Когато кралица Мария идва тук в замъка в Бран, тази камина е била на това място, пред стоиштето. Открива го чак 6 години по-късно, през 26-та година, и всъщност внесят камината, за да може да се ползва като стоиште. Използвано е с военна цел. Камината има въже, чрез което чрез въжето директно се изкачва горница горе на тераса, където ще видите да са запазени улите, улите откъдето са горели горещи течности камъни и така нататък, когато са били атакувани от тази посока в Турция. След малко, като продължим нагоре, първо ще влезем в музикалната стая на кралица Мария, казва най-богато красената стая в замък Бран, което е нищо сравнение вчера с Пелеш, но така и иначе. А след това, по още един стълби нагоре, ще се качите на панорамната тераса, в която, както ви казах, се открие красива гледка в тази посока, ще бъде запазена за гранична стена между 10 и 11. Това ще е друга страна, тук е Трансилвания. Преди да продължим обаче, ще ви разкажа още една история. Един от първообразите на вампира Дракула, това е Влад Дракула. Вампира Дракула обаче има още един първообраз и това е една унгарска принцеса, Елизабет Батори се нарича. Чува ли е някакво? Това е истинска историческа личност. Исторически факт. Елизабет Батори през живота си убива, имаше също такъв филм и такава книга, Кървалата принцеса. Елизабет Батори убива над 600 девици, за да се мие, да се къпи и да пи обрязата кръв. Вярва вече по този начин, като се мива в кръвта на девица, ще трябва да остане вечно млада. Не се получава, почива в старост, така че не го опитвайте. Но исторически факт. Над 600 девици... Над 600 девици са убити от Елизабет Батори с надежда да остане вечно млада. Затова е първообразът на вампира, на кръвопиеца. Брам Стокър обаче иска да създаде едно страшно същество, едно чудовище. Затова той преценява, че една жена не му върши работа за него първообраз. За мен е абсолютно нормално една жена да бъде първообраз на кръвопиец, на вампир. Но Брам Стокър преценява, нали? Но Брам Стокър преценява, че една жена не му върши работа за него първообраз и затова комбинира двата образа. На Елизабет Батори, на Влад Дракула, за да създаде своя въображаем вампир. Има още една причина, поради която Брам Стокър избира именно Влад Дракула за него първообраз. Ами на един вампир му трябва едно стряскащо име. Не можете да кръсте вампира си с едно обикновено име да каже Пуф. Никой няма да го вземе на сериозно. Представете си, румънци си пращат вампира в България, нашите хора го посрещат и го питат: здравей, кой си ти? Той каза: аз съм Пуфи, ще съм чаваща кръв. Никой няма да го вземе на сериозно. Но когато дойде в България и каже: аз съм Дракула, той ще си ти! Това обаче, което съм чувал, че това, освен тайно стълбище, го наричат и възмелачката на Дракула. Не знам защо, сега ще разбере, но видяхте колко много разбрасва и кои се върна обратно. След минута продължаваме, преди да продължим, малко повече време ще има. 10 минута. 10 и 25 в автобуса. Сега, преди да продължим, последно нещо, което ще ви кажа. Picture.
Amen.